Здравейте, църква! Христос възкръсна. Той наистина възкръсна. И толкова се радвам, че днес празнуваме възкресението на Исус. И толкова съжалявам, че не мога да съм с вас на живо, но това няма да ни попрече да празнуваме заедно, въпреки че не сме физически заедно. Исус е жив. Той е реален. Той победи смъртта. Днес Той все още прощава греховете на тези, които се покаят. И Той е доказал, че е Бог няма никой като Него. Вълнува ли се някой тази вечер от Възкресението, което празнуваме? Ако ни гледаш онлайн, напиши в коментарите, че се вълнуваш. А ако сте на живо, ръкопляскате за Исус Христос, за Неговото Възкресение. Той възкръсна, Той е жив и днес имаме повод да празнуваме днес. Тази изминала седмица беше уникална за всички нас. Всеки ден се включвах а, с по едно ново видео, и говорихме какво се е случило във всеки ден по време на Страстната седмица. Знам, че много от вас бяхте вдъхновени, насърчени и ако сте пропуснали тези видеа, след като приключи събирането ни, може да се върнете и да ги гледате в нашата фейсбук страница, в нашия YouTube канал. И искам да те призова да не празнуваш днес сам. Така че сподели това видео с твоите приятели, а, присъедини и към това празненство. Ако трябва, пиши на някой точно сега или му се обади, му кажи, трябва да се включиш и да гледаш заедно с мен това излъчване. Хайде заедно да празнуваме Възкресението на Исус Христос. И съм убеден, че това, което ще си говорим тази вечер, ще е много интересно за теб, но и за твоите приятели. И после ще си кажеш, ох, исках, исках да бяха чули това, което аз чух и гледах тази вечер. Така че, използвай тази възможност. Та, Исус, говорим за Възкресението на Исус Христос, Исус е най-известната личност в човешката история. За Него са написани най-много песни, най-много книги, най-много картини са рисувани за Него. Най-много хора са Го последвали. Няма никой като Исус. Никой дори не може да се доближи до влиянието Му и наследството Му, личността Му, способността Му, величието Му, значимостта Му. Хора, ние измерваме времето и човешката история спрямо Исус. Казваме преди Христос и след Христос. Всяка година празнуваме рождението му, възкресението му. И Исус е казал три неща, които никой друг не е казал за себе си. Никой политически лидер, никой религиозен лидер не е, това, не е твърдял това. На първо място той казва, че е Бог. И няма друга официална религия, чийто основател да твърди, че е Бог. На второ място казва, че може да прости греховете ни. И на трето място казва, че ще победи смъртта. И побеждавайки смъртта, той доказва, че може да прощава грехове и че наистина е Бог. Днес искам да ви дам 21 причини, поради които може да вярвате във Възкресението на Христос. Желанието ми е, моето желание е да ви покажа, че може да вярвате в Исус, че Той е жив и да изберете, ако не сте го направили все още, да изберете да Го последвате и да приемете Неговия дар, който е спасение. Нека ви кажа как дефинирам възкресението. Да възкръснеш за мен означава първо да си жив, после да умреш, после да се върнеш към живот и никога повече да не умираш. Така че възкресението на Исус е различно от това да бъдеш съживен и после пак да умреш. Та, готови ли сте тази вечер да преминем през тези 20 дни, 21 причини, поради които може да вярваш в възкресението на Христос? Ако сте готови, затегнете коланите, защото ще прелетим през тях. Нека започнем с номер едно. Възкресението на Исус е предсказано в Стария Завет. Около хиляда години преди Исус да се появи на земята, Бог ни казва, че ще възкреси Исус. В Псалм 16, 10 стих има едно пророчество, което казва Защото няма да оставиш душата ми в преизподнята, нито ще допуснеш святия си да види изтление. И това е едно пророчество, което казва, че Бог няма да остави Исус мъртъв. Сега тук се казва, че няма да оставиш святия. Кой е святия? Само Исус е свят. Тоест .е. Бог казва, ще изпратя някой, който е свят. Всички ние, всички ние като хора, не сме святи. Ние сме грешни, но Исус е свят. И се казва, че Той ще умре, тялото му ще бъде погребано, но няма да остане там, а ще възкръсне и ще живее. Номер две. Исус предсказва своето възкресение. Всъщност той го прави няколко пъти. Не, е бил, не, не, не би ли било страхотно да знаеш своето бъдеще? Ако знаеш бъдещето, може би ще да искаш да прескочиш 2020 годината, като и гледам 2021 също. Обаче Бог знае бъдещето, Той управлява бъдещето и го разкрива, когато си пожелая. Исус е знаел точно какво ще се случи с Него. И в Марк 8 глава 31 стих четем, четем едни думи а, на Исус. И той казва така на учениците си. Човешкият син трябва много да изстрада и да бъде отхвърлен от старейшините, главните свещеници и законоучители. И, приятели, понякога, както, както виждаме тук, понякога най-голямата пречка за Исус е религиозността. И всъщност нашата цел тази вечер не е да те направим религиозен. А да ти помогнем да имаш взаимоотношения с Исус, да познаваш Исус. И после стиха продължава. После Исус предсказва за себе си. После ще бъде убит, а след три дни ще възкръсне. Тоест, Исус в прав текст казва какво ще се случи. Че той ще бъде хванат, разпънат, убит, ще бъде погребан, но на третия ден ще възкръсва. Ще възкръсне. И така ние знаем от историята, че Исус умира в петък и възкръсва в неделя. Случва се точно така, както той казва. Исус прави точно това, което казва. Затова, приятели, когато Исус каже нещо, може да му вярваш на 100%. Номер 3. Исус умря. Той е бил екзекутиран от римските войници. Римските войници са били специалисти в убиването. Когато те убиват римски войници, няма съмнение, че си мъртв. Разпъването на кръст е целяло мъчителна смърт. И за да са сигурни, че Исус е умрял, в един момент римски войник отива и забива копието си между ребрата на Исус, пробива сърдечната обвивка и тогава четем, че кръв и вода изтичат от пробитото място. И докторите, които са наясно с устройството на човека, ще ти кажат, че когато изтече кръв и вода, това е доказателство за да настъпила смърт. След това го увиват в специални платове, обработени с масла, билки, които се тежали около 45 кг. И слагат тялото му в студен каменен гроб, където е три дни без храна, без вода, без медицински грижи. Тоест Исус е мъртъв от всякъде. И това го казвам, защото през годините винаги има хора, които се опитват да оборят възкресението, като казват А, той Исус не е умрял, той само е припаднал и после от хладината на гроба се е свестил. Но приятели, това е нелепа теория. Исус наистина е бил мъртъв. И ние знаем, че Исус е умрял, за да може, за да може ние днес да живеем. Окей, okay, номер 4. Четвърта причина, поради която може да вярваш във възкресението на Исус Христос. Гроба на Исус е бил на добре познато място. В Исаия се пророкува, че Исус ще бъде погребан между богатите, въпреки че а, Исус не е имал много богатства. Когато умира, един от неговите скришни последователи, той е бил богаташ, на име Йосиф от Ариматея, е искал Исус да получи почетно погребение. Той е обичал Исус. И за затова е решил да даде собствения си гроб за Исус. Този гроб е бил а, направен за самия него, за Йосиф от Арематея, бил е каменен, бил е много скъп. И по това време богаташите предварително са подготвили гробовете си, за да са били сигурни, че ще ги погребат подобаващо. И това е важно, защото означава, че Йосиф е знаел точно къде се намира гроба му. Парчето земя е било лично негово притежание, регистрирано през съответните власти. И Йосиф е бил добре. Позната личност в обществото. Освен това, властите са поставили римски войници да пазят гроба, т.е. те са знаели къде е. В неделя сутрин, когато жените отиват, да, да, отиват на гроба, да обработят тялото, те са знаели точно къде, искат, къде трябва да отидат. Т.е. какво искам да кажа с всичко това? Искам да кажа, че много добре се е знаело къде е гроба на Исус. Т.е. те са видели къде са го погребали. Не просто някой да го погребе скришно и после да се кажат, ми да не знам, не знам къде го погребаха, ма ние не видяхме точно дали го погребват, не знаем къде е тялото, не, не, не. Те са знаели точно къде е погребан Исус. Причина номер 5. Гробът на Исус е бил пазен от римските власти. Те са искали да бъдат сигурни, че никой няма да открадне тялото и да продължи да вдига шум около учението и живота на Исус. Зато, нали, свещениците са чували Исус как предрича, че ще възкръсне и затова те са издействали с римските власти да изпратят римски войници, които да пазят затворения гроб. Затворили са го с огромен тежък камък, тежащ около тон 2 някъде. Сложили, са римски печат на гроба и ако някой е посмел да развали печата, ще е да бъде осъден на смърт. И с това те са показвали, че властта има юрисдикция на този гроб и никой не е трябвало дори да смее да го пипа. Причина номер 6: Празният гроб на Исус е бил открит от жени. В неделя на, Възкресението, на Възкресение, след като Исус възкръсва от смъртта, както обещал, няколко човека са отишли на гроба му и първите са били няколко жени. Понякога може да чуете хора да казват, че християнството потиска жените, но това е лъжа. Историята показва, че навсякъде където истинското християнство отиде, освобождава жените. И част от последователите на Исус са били жени. Първите свидетели на Възкресението са били жени. По този начин Исус е почел жените и е бил почетен от жените. И дори в днешни времена е така. Често жените. Жените първо откликват на Исус и вярват в Него, първи идват в църквата и малко по-късно идват и мъжете. Така че, ако женатите е довела тази вечер или ти е пуснала да гледаш това видео, поздравление, ти имаш библейско взаимоотношение. Но, защо това е важен факт, че жените са били първите свидетели на Възкресението? Защото по това време думата на жените не е била считана за достоверна и не е имала законна тежест, както тази на мъжете. В съда мъжката дума се е изчитала за много по-достоверна от женската. Какво искам да ви кажа с всичко това? Ами ако историята на Възкресението е била измислена от хора, те никога не биха сложили жените като първи свидетели на Възкресението, защото тяхната дума не е имала достатъчно тежест. Причината да пише, че първите свидетели са били жени е: защото първите свидетели са били жени. Това е просто исторически факт и това наистина се е случило. Причина номер 7. Учениците на Исус са били преобразени от страхливци, смели мъже. Преди да умре Исус, те са се страхували от смъртта. И не знам дали забелязахте, но през изминалата година видяхме колко много хора се страхуват от смъртта. Всички носят маски, навсякъде имат дезинфектанти, социално дистанциране. Всички се страхуват от смъртта. Но нека ви кажа една новина. И тя е, че всички ще умрем. Един от всеки един човек, 100 от всички 100 човека умират рано или късно. Независимо дали ще носите маска или ще се вакцинирате, рано или късно всички ще умрем. Сега не ме чуете погрешно, не ви казвам, че не трябва да носите маски или че не трябва да се вакцинирате. Искам да кажа, че ние може да забавим смъртта, но само Исус може да я победи. Така че ако искаш носи маска, ползвай дезинфектант, ако искаш се вакцинирай, но най-важното е приеми Исус в живота си, последвай го. Иначе всичко останало ще е една загуба на време. Та, виждаме и, че учениците са се страхували от смъртта. Те са страхували толкова много, че когато арестуват Исус, Петър гледа отстрани какво се случва и тогава няколко човека го спират и му казват «Хей, и ти си от учениците на Исус, ние те видяхме с него». Но той толкова се е страхувал, че отрекал и казал «Не, не е вярно! Не съм го виждал, не го познавам. И четем как той се отрича от Исус, защото се страхува да не умре като Исус. След като Исус възкръсва, четем за един друг негов ученик, именно Тома. Той е оплашен, той се крие. И когато му казва, че Исус е жив, той не отрича, обаче се съмнява. И казва, докато не го видя с очите си, докато не пипна раните му, няма да повярвам. И тогава Исус му се явява. И той започва да вярва, и след това всички ученици спират да се крият излизат по улиците, започват да проповядват за Исус, вече не се страхуват от смъртта. Знаете ли защо? Защото Исус е победил смъртта. Промяната е била толкова голяма, че след години, когато е арестуват Петър, който се е отрекал от Исус, и са го е арестували за това, че проповядва за Исус, му казват, искаме да се отречеш от Исус. Знаем, че можеш, вече си го правил, веднъж просто го да прави отново. Какво толкова? Но Петър казва, о, не, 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 аз няма да се откажа от Исус. Исус победи смъртта. Аз вече не се страхувам от смъртта. Приятели, да не се страхуваш от смъртта е огромна свобода. Аз и ти познаваме една личност, която е отивала от другата страна на смъртта. Върнала се и ни е казвала, казала какво ни очаква. Казала ни е, че отива да ни приготви място и ние знаем какво ни очаква. И тази личност е Исус Христос. Приятели, най-страшното нещо не е да умреш а да умреш без вяра в Исус. Така че учениците спират да се страхуват от смъртта след Възкресението. И Петър казва: Знам, че веднъж се отрекох от Него, но повече това никога няма да го направя. И тогава те Му казват: Ако не се отречеш, ще те разпънем на кръст. Той Му отговаря: Разпънете ме с главата надолу. Защото аз дори не съм достоен да умра като Мой Господ Спасител Исус Христос. Приятели, искам този страх от смърт да се вдигне от всеки един от вас. Да можете да си легнете тази вечер и да спите спокойно и да можете да си кажете, какво е най-лошото нещо, което може да ми се случи? Да умра? Ако умра, всъщност, аз ще, ще преживя най-хубавото нещо. Ще видя Мой Исус Христос. Така че, аз не се страхувам от смъртта. Сега, не ви казвам, че всички искаме да умрем утре. Не. Не искам да живеем дори секунда по-малко, отколкото ни е писано на Земята. Но искаме да живеем свободни от страх. Свободни от всеки страх. Амин? Така, причина номер 8. Когато Исус възкръсва, се появява на много хора, включително на групи от хора, по 500 човека събрани на едно място. И това е записано в Първо Коринтяни, Първото послание на Коринтяните е 15 глава. И това не е било нещо скрито и ексклюзивно. Било е публично, било е видимо чудо и той се явява на хора, докосва ги, храни се с тях, разговаря с тях, отговаря на въпроси. 40 дни публично изявява себе си, изявява, че е жив и след това се възнася на небето и ние, ние нямаме търпение той да се върне, нямаме търпение отново да го видим. Така че това не е нече е мнение. Това са исторически събития, които са записани. Това са исторически доказателства. Причина номер 9. Последователите на Исус са останали лоялни на Исус. Когато Исус е разпънат, с него са били разпънати още двама души. Но днес ние празнуваме само една личност. Другите двама са мъртви така, че няма какво да празнуваме. Но Исус е победил смъртта. Трима души умират, но само една личност до ден днешен има световно влияние и движение на земята. Ако Исус е бил мъртъв и неговите влияние и движение на земята, а, ще да са мъртви. Ако той беше умрял, всичко щеше ще да умре с него, като поученията му, а, последователите му ще да спрат да го следват. Нали? Обаче те са останали верни на Него. Защо? Защото Исус е победил смъртта. И ние днес сме верни на Исус и продължаваме да следваме Исус, защото Той е дал тази победа и на нас. Амин? Причина номер 10. Гроба на Исус не е превърнат в място на поклонение. Сега, когато някой, когото обичаме и който е значим, умре, ние държим да се знае къде е гроба му, нали? Когато твой роднина, когато много обичаш, умре, всяка година, ходиш на гроба му, знаеш къде е гроба му, спомняш се за него, почиташ паметта му. Когато значим политически лидер умре, а, дори има държави, в които се правят мавзолеи в тяхна чест. Защо? Защото когато някой е бил значим, искаме да има място, на което хората да отиват и да му отдават почет. Дори когато някой любим човек катастрофира някъде, понякога правят паметник точно на този път и на мястото, където е катастрофирал, нали? Добре, след като Исус е бил толкова влиятелна фигура през вековете, нормално би било да знаем къде е погребан, ако все още е мъртъв, нали? Обаче истината е, че никой не знае. Много учени са се опитвали да намерят доказателства къде е бил гроба на Исус. И когато са изследвали региона, в който знаем, че Исус е живял и където е Ерусалим, те са откривали различни гробници на значими исторически фигури от онова време, които са били превръщани в някакъв или, тип мавзолей. Не точно, но специален гроб, от където хората са ходили да се покланят, да отдават почет на този човек. Но за гроба на Исус не са били откривани никакви доказателства. Нито признаци, че някой е ходил на поклонение на гроба на Исус. Знаете ли защо? Защото Исус не е в гроба. А ако си искал да видиш Исус, е нямало да го намериш гроба, а в градовете, където се е явявал на последователите си. И това е различно от всички други религии, защото, а, примерно, ако вземем юдейството, юдейството счита Авраам за своя основател. Ние знаем къде е гроба на Авраам. Хората ходят и отдават почет редовно на този гроб. Буда е основател на будизма. Той има своя гроб и хората редовно ходят и отдават почет на този гроб. Същото е и с мисулманството. Тоест всички значими религии Знаят къде е гроба на техния основател и редовно пътуват, за да почитат наследството на един мъртъв човек. Ние обаче не ходим на гроба на Исус, защото Исус го няма там. И сега, нека да ви разочаровам, че ако отидете в Израел, и аз съм ходил, има две места, които се представят за гроба на Исус. Едното е в една голяма католическа катедрала, има един така голям паметник като камък, а другото е. Другото е просто едно място. Едно място, където някой е решил да построи един гроб и да каже, в този гроб е умрал Исус. Съжалявам, че ще ви разочаровам, но няма никакви доказателства, че нито едно от тези две места са гроба на Исус. Просто хората са решили да направят пари и да предложат на хората едно преживяване, което да ги накара да се почувстват по-близки до Исус. И аз отидох на двете места и в католическата църква, а, отидох в гроба, който така изглеждаше по-автентичен, влизаш вътре една дупка, нали, мислиш си за Исус, но в край на краища всички знаят, че това не е истинското място, където е бил гроба на Исус. Истината е, че никой не знае къде е бил гроба на Исус. Та идеята ми е следната. Ако Исус е бил толкова влиятелен и наистина е мъртъв, не мислите ли, че щяхме да знаем къде е гроба му? Не мислите ли, че щеше да се превърне в свещен паметник и хората от цял свят щеха да ходят на поклонения там? Вместо това Исус е дошъл при нас и живее в сърцата на тези, които вярват в Него и които го поканят в живота си. Причина номер 11. Последователите на Исус са го почитали като Бог. И ние правим същото днес тук като вярващи. Неговите ученици са били посветени юдеи, тези хора а, не се не събуждат един ден и просто да си изберат някакъв Бог, както други народи, като египтяните или, или някакви други народи, които имат по много богове. Не, те са възпитани от малки да почитат единствения истински Бог на Писанията. И когато Исус е, Исус е дошъл на земята, се е обявил за Бог и много хора са му се ядосали и всъщност за това религиозните лидери са го убили. Но след като възкръснал, той е доказал по този начин, че всичко, което е казвал е истина и че е Бог на Авраам, Исаак и Яков. И затова неговите последователи са вярвали, че той е Бог. Няма логична причина да рискуват вечността си, като започнат някаква нова религия за един умрял човек, който е бил измамник или богохулник. Освен това, какъв бил бил мотива им да лъжат? Замислете се. Защо хората днес лъжат? Те лъжат, за да извлекат някаква полза, нали? Защо им е било на учениците да лъжат за нещо, което ще им струва живота? Каква им е ползата? Защо да се покланят на Исус, ако не е бил Бог? И защо им е било да умират за Исус, ако Той не е победил смъртта? Причина номер 12. Семейството на Исус са го почитали като Бог. Нека те попитам. Колко лесно е да убедиш брат си или сестра си, че ти си Бог <съща> и да ти се покланят и да започнат нова религия в твое име, нали? Колко от вас сте писали песни на поклонения за брат си или за сестра си? Никой, нали? Абсурдно е. Обаче, а, колко от вас сте си мислили, че брат ви или сестра ви е дявола? Моля ви, не вдигайте ръка. Но това много по-лесно би го повярвал, нали? Да вярваш, че сестрати или брати са ужасни. Обаче това, което четем е, че семейството на Исус, майка му, братята му го почитат като Бог. Мария, четем, че е част от първата църква. Поклане се на сина си като на Бог. Освен това, Исус има двама полубратя. Единият се казва Яков, другия се казва Юда. Не говорим за Юда Кариотски. Но след възкресението те стават не само негови последователи, но и тези двама полубратя стават пастори на църкви и написват две от новозаветните книги. Посланието на Яков и посланието на Юда. И знаете ли какво казват те? Те казват, ние израснахме с него, спяхме в една стая, и той наистина никога не греши. Той никога не се греши. Приятели, ако някой знае вашите грехове, то това са хората от вашето семейство, нали? А семейството на Исус казва, че той никога не е съгрешавал. Те казват, че той наистина е Бог, че наистина е възкръснал от смъртта. Допреди възкресението те са били скептици. Но когато го виждат възкръснал, изцяло се променят и стават посветени вярващи на Исус. Ето какво ми се иска за всички, които гледат тази вечер. Иска ми се всички да се присъедините към семейството на Исус. Ако не сте го направили все още, Исус ни кани да сме част от Неговото семейство. И това е невероятно. Причина номер 13. Последователите на Исус промениха деня за поклонение от събота на неделя. Сега, нека, нека да ви обясня за какво става въпрос. Когато Исус създава небето и земята, пише, че го е направил за 6 дни и на седмия си е починал. За евреите седмият ден е бил събота. В еврейския календар седмия ден е събота, неделя е първия. От това е създаден целият еврейски ритъм на живот. 6 дни работиш, в събота си почиваш. Спазвали са този ритъм много строго и цялата им нация, економиката им е била изградена на този ритъм и в събота се почива, не се работи. Но Исус възкръсва в неделя. И изведнъж те започват да се покланят не в събота, както са го правили хиляди години наред, но в неделя. И това е било много неудобно за тях. Означава, че трябва да станат много рано в неделя, защото неделя е работен ден, трябва да пренаредят целия си ритъм на живот, на работа. Защо им бе било да го правят, ако Исус е бил мъртъв? Отговорът е, че не биха го направили, ако Исус беше мъртъв. Но са го направили, защото Исус е възкръснал и това е променило всичко. Номер 14. Последователите на Исус редовно са взимали Господна вечеря и водно кръщение. Господната вечеря, ние си говорихме за нея в четвъртъка, Господната вечеря ни напомня за жертвата на Исус. А с водното кръщение празнуваме Възкресението на Исус. Господната вечеря говори за разчупеното и нараненото тяло на Исус, за това символите са хляб и вино или гроздов сок, плода на лозата, както се изразява Библията, които символизират тялото и кръвта на Исус, които Той предаде за наше изкупление. Той пое нашето наказание и за, зае нашето място на кръста. Това е Господната вечеря. Водното кръщение показва, че Исус е живял, умрял и е бил погребан, но е възкръснал и така е победил греха и смъртта. Той е бил безгрешен и е умрял за нашите грехове. Затова, когато някой реши да следва Исус, следващото нещо, което трябва да направи, е да вземе водно кръщение. Това е което Бог ни е заповядал да правим. Така че, ако ти си последовател на Исус, но никога не си бил кръстен във вода, трябва да го направиш при първа възможност. И ако никога не си решавал да следваш Исус и да се посветиш и да посветиш живота на Него, трябва да го направиш тази вечер. Това е, това е най-важното решение, което ще вземеш и това ще стане най-важният ден в твоя живот. Причина номер 15. Павел който е бил враг на Исус, е станал християнин. Преди да стане християнин, Павел се е казвал Савел. Бил е един от най-големите врагове на християнството. Мразил е Христос, мразил е християните, той е преследвал вярващите, арестува ги, бие ги, убива ги. С други думи, той е религиозен терорист, който измъчва вярващите. После обаче Исус му се явява по свръхестествен начин, по уникален начин. Той преживява Бог и живота на Савел се променя. От мразещ християните и Христос, той се превръща в човек, който обича християните и Христос и се посвещава на вярата на Исус Христос. Вместо да се бори срещу Исус, започва да проповядва за Исус. И промяната е толкова голяма, че от Савел той променя името си на Павел и днес го познаваме като Павел. Въпрос е как става такава голяма промяна? Как един бин Ладен може да се превърне в Греам? За такова чудо е нужно Възкресение. И точно това се случва със Савел. Следствие на това, Той пише по-голямата част от книгите на Новия Завет и става голям защитник на христовото а, учение и умира, проповядвайки за Възкресението на Исус. Причина номер 16. Възкресението на Исус е било записано много скоро, след като се е случило. Знам, че може някой а, професор или учен или пък книга, която сте чели, да ви казва, че когато Исус е възкръснал, от тогава е минало много време, докато е написана Библията и минали са стотици години, така че това е достатъчно време да се родят митове, легенди, фабула, фолклор и да се създаде история, която просто не е вярна. Но такова твърдение не е истина. И ето няколко факта. Възкресението на Исус е записано в новозаветната книга Марко. Тя е написана само няколко години след Възкресението на Исус. Не е имало време да се създаде фалшива история – освен това, може би една а, от най-рано написаните части на Новия завет е 1 Коринтяни 15 глава. Написана е от Павел, който преди да стане християнин е бил враг на християнството Исус. Написана е точно след Възкресението и се счита като хим на Първата църква. Пела се от вярващите, които след Възкресението на Исус и на практика, а, на практика това разказва Възкресението на Исус. И в тази глава има едно удивително изречение и то е следното много от очевидците са все още живи. С други думи Павел казва, Исус възкръсна от смъртта. И ако не ми вярвате, питайте всички, които са го видели. Те са все още живи. Те могат да бъдат открити и могат да потвърдят това. Номер 17. Възкресението на Исус е уникално в човешката история. Не само, че е възкръснал, но само Той е възкръснал. И нека да коментирам някои разбирания а, за живота след смъртта и Възкресението. Ще кажа няколко думи за юдеите, а, които са имали Стария завет. Истината е, че до Възкресението на Исус те не са имали концепция за един човек, който ще възкръсне посредата на човешката история. Те са вярвали, че в края на човешката история всички ще възкръснат, едни за да получат наградата си, т.е. да живеят в рая, а другите да получат осъждението си и да бъдат завинаги в ада. Тоест, .е. в тяхната. Вяра, не е имало концепция за един човек, който ще възкръсне посредата на човешката история. Освен това, доминиращата култура в това време в Римската империя е била гръцката и гръцката мисъл. До голяма степен това, което ние имаме като мислене в нашето съвремение, идва от гръцката мисъл, от гръцката философия и, и тяхната идеология. Дали, автори като Аристотел, Плато, Сократ, Александър, Велики гърците не са имали концепция за възкресение. За тях всъщност не е било само немислимо, но и не са го искали. Дуализма на гръцката мисъл казва, че ти си съставен от физическо тяло и от духовна душа и те са вярвали, че тялото е лошо, а душата е добра. Тяхната заветна цел е била да се отърват от тялото и да живеят само като душа. Така че те изобщо не са искали да възкръсват. Николас Райт, това е един английски новозаветен учен и епископ, който е завършил Оксфорд, написва една от най-известните си книги, тя се казва Възкресението на Божия син. В нея той разглежда цялата гръцка философия, ентичност, разглежда всички оригинални източници и той заключава, че никой в историята на гръцката мисъл не е имал концепция за Възкресение. Сега, защо казвам всичко това? Ами защото някои казват, абе те християните са откраднали концепцията за възкресението от езическите народи. Добрата новина е, че това не е вярно. Лошата новина за тях е, че тази концепция е открадната от Исус. Защото ако погледнете митовете, създадени за възкресение на някакъв човек, те се създават след възкресението на Исус. Тоест, Исус е направил нещо, което никой не е очаквал от това а, в това време и по този начин той е променил света. Исус е този, който казва, че е и той прави това, което казва, че той ще направи. Номер 18. Възкресението на Исус е потвърдено от историята. Знам, че някои хора в момента слушат и си казват, е, да ли ти само цитираш Библията? Няма ли някакви други доказателства за възкресението? Е, има. И мога да ви посоча няколко историци, като Тацит, Плини и Млади, но за да спестим време, ще цитирам само един. И това е Йосиф Флавий. Това е високо уважаван юдейски историк, живял през първи век. Бил е жив, докато очевидците на Възкресението са били живи и е бил изпратен и натоварен с задачата да изучава и да разследва тази странна група християни, които твърдят, че Исус е възкръснал. И ето какво е написал Йосиф Флавий. Той казва, Живяла Исус Христос, мъдър човек, ако изобщо може да го наречем мъдър. Извършил е много, а, извинявайте, ако изобщо може да го наречем човек. Извършил е много необикновени дела, т.е. извършил е чудеса. Той е бил Христос. Когато Пилат, т.е. политическия лидер, който е отговорен за екзекуцията на Исус, когато Пилат е чул обвиненията срещу него, накрая го осъжда на смърт. Тези, които първоначално са го обичали, не са се отказали от любовта си. С други думи, Исус е умрял, но неговите последователи продължават да го обичат. Защо? И той завършва. На третия ден Исус им се е явил жив. Ето, че имаме дори историк, който не е бил вярващ, който е отишъл и е разследвал, който е интервюрал хората. И имаме исторически факти и показания на историци от първи век, които потвърждават това, което четем и в Библията. Възкресението на Исус е факт. Нашата вяра, приятели, не се основава на измислици, а на факти. Не на това, което чувстваме, не на това, което мислим, но на това, което знаем. Това е исторически факт, че Исус е Бог, че Той прощава грехове и че Той е победил смъртта. Амин? Номер 19. Възкресението на Исус оборва всеки опит за альтернативно обяснение след всички тези доказателства, които ви изредих до сега, ако ти не вярваш във Възкресението на Исус, тогава топки, топката е в твоите ръце да докажеш обратното. Но ако Исус не е жив, а е мъртъв, как тогава обясняваш всичко, за което говорим до сега? Какви причини може да има за всичко, което изборихме, че се е случило? Освен това, какъв логичен мотив биха имали една група посветени юдеи да умрат за човек, който е богохулствал и е лъжал и е казвал, че е Бог, Казвал че ще възкръсне, но това не се е случило. Приятели, ние се покланяме на Исус, защото Той е Бог, Той прощава грехове и защото Той е победил смъртта. И просто това е истина. И гледайки всички тези доказателства, един професор от Оксфорд на име Томас Арнолд казва: Няма друг факт в човешката история, който да е толкова неоспоримо доказан от голям брой доказателства, като факта, че Христос е умрял и възкръснал от смъртта. Той казва, няма друг такъв а, исторически момент от татичността, който да има толкова много доказателства, исторически доказателства, както възкресението на Исус Христос. Причина номер 20, поради която можеш да вярваш в възкресението на Исус Христос. Църквата на Исус е устояла през вековете. Приятели, ние сме все още тук и ние ще продължим да бъдем тук. Ние ще бъдем тук, докато Исус се върне отново. Той обещава, че ще изгради църквата си и той го прави. Знаете ли, че християнството е най-голямото движение в света? Знаете ли, че повече хора, повече хора в света се покланят на Исус, отколкото на когото и да е друг? В света в момента има над 2 милиарда християни. Библията е най-разпространената книга в човешката история. Тя е най-превежданата книга. Причината, знаете ли, че всъщност причината да се произведе печатната преса през 15 век е, за да може Библията да се разпространява и хората да четат за този добър, Бог човек Исус Христос, който е победил смъртта и пощава грехове. И църквата Христова вече расте хиляди години наред и никой, никой не може да я спре. И причината не е, защото сме много умни, не е защото сме много богати, не е защото сме много организиране, а защото сме много. Благословени. Благодатта на Бог и е върху Божиите хора. И същата сила, която е възкресила Исус от смъртта, тя живее в посветените вярващи и това е силата, която не може да бъде спряна. И причина номер 21. Исус е жив и все още променя живота на хората. Колко от вас сте го преживели? Колко от вас сте преживели как Исус е променил живота ви? Ако сте в църква в момента на живо и Бог е променил живота си, бихте ли си вдигнали ръка? Ако сте онлайн, бихте ли написали в коментара аз? Въпросът ми е, ако Исус е мъртъв, кой променил моят и твое живот? Ако Исус е мъртъв, кой е започнал тази църква? Кой промени вас? Кой е започнал това мощно движение, продължило хиляди години наред в човешката история? Ако Исус е мъртъв, как обясняваш всичко това, което се случва и то се случва тук и между нас? Приятели, нашия Бог е жив. Той е добър. Нашия Бог работи и Неговото име е. Какво е Неговото име? Извикай името Исус. Хайде, точно там в залата. Извикай името Исус. Ако ни гледаш онлайн, напиши в коментарите. Исус, това е името, което ние следваме. Това е името, на което се покланаме. Това е този, когато празнуваме днес. Неговото възкресение. И Неговото име е Исус. Така че, ние празнуваме днес. Ние празнуваме, защото гроба е празен. Исус Христос възкръсна. Той наистина възкръсна. Той наистина е жив. И днес е ден, в който празнуваме. И точно сега искам да направя една покана към всеки човек, който гледа в момента или който присъства в църква и никога не е решавал да се посвети на Бог. Това е момента, който Бог иска да използва, за да те спаси. За някои това ще бъде най-значимия момент в живота ни. Точно в този момент може да се промени всичко в твоя живот. Истината е, че всички сме грешници, но Исус е умрял на кръста и е платил цената за нашия грях, която ние трябваше да платим. Ти и аз трябваше да умрем за нашите грехове и да получим това наказание. Но Исус взе това наказание и плати нашите грехове. И ако днес се смириш пред Бог и го помолиш да прости греха ти, Той ще ти подари прошка и ще ти подари вечен живот. Затова искам да те попитам, Искаш ли да приемеш Исус като Свой Спасител и Господ и да Го последваш в живота си? Обичаш ли Исус? Вярваш ли в Него? Ако избереш да го направиш, ще имаш една велика увереност. И това е, че един ден, когато преминеш от тази земя, ти ще си завинаги с Бога в рая. И там ще видиш Исус. Ако го избереш, Той ще промени живота ти още тук, докато си на тази земя. Това е момента, в който можеш да кажеш на Исус, Исусе, аз съм грешник, признавам го. Ти си моят Спасител. Спаси ме. Готов ли си да се молиш с тази молитва? Готов ли си живота, да, живота ти да се промени тази вечер? Ако си готов, просто повтаряй тази молитва с мен и кажи, Исусе, аз вярвам в Тебе. Аз вярвам, че Ти си Божий Син и Ти благодаря, че си дошъл на земята. И си умрял на кръста за моите грехове. Аз признавам, че съм грешен и те моля да ми простиш. Приемам те като мой Спасител, но и като Господар на живота си. От днес нататък искам да те следвам. Ти си моя Бог и на теб вярвам. Промени живота ми, Исус. Защото аз сам не мога да го направя. Благодаря ти, че сега ме приемаш. Благодаря ти, че прощаваш греховете ми. И благодаря ти, че ми подаряваш вечен живот. Амин. Ако си се молил с тази молитва, това е уникален момент в твоя живот. Независимо какво чувстваш, Бог те е приел сега. От този момент нататък твоите стари грехове вече са заличени. Ти си свят не защото си съвършен, но защото жертвата на Исус Христос е платила за твоите грехове. И ако си го направил, ти вече си част от Божието семейство. Така че те приветстваме. Приветстваме те в Божието семейство. И ако си взел това решение и си в залата на живо, моля те сподели го с човека, който те е довел. Ако ни гледаш и си взел това решение и си се молил с тази молитва, молим те, пиши ни, пиши ни в нашата страница Да в България във Facebook, защото ние искаме да, ти, да се молим за тебе, да те насърчим, да ти кажем какви са първите ти стъпки, които трябва да направиш като вярващ християнин човек и те очаква един невероятен нов живот. Толкова се радвам, че сме заедно и празнуваме и сега всички, които са в залата, заедно ще се поклоните и ще прославите Бог с още една песен. Bogdovi bo uslovie